Здравейте, Clash дошли на още едно видео на The Clashers. Днес сме с още една серия на Нека се ръшнем. Обаче, както гледам, това изобщо не е ръш. Нали, стените са макснати. Нали, къде е ръш не мога да видя. Значи, Денис или вече после, който ще изгледа първо видеото, ако има много голд и не знаеш къде да го харчиш, просто направи така. Пускаш таунхала, после спираш правенето на таунхала и си готов с наполовина злато. Не, смисъл. Човека е максна прекревал много стени. Я да видим. 45 стени. Значи къде му е решено това, изобщо си нямам на представа. Клана. Може Wizards, ама не може Wizards. Или 4 майнера бе. Значи, като започнахме серията, целта беше да максваме армията и да ръшваме. Да максваме армията и да ръшваме. Обаче като гледам тук и армията не е пипана. Просто си няма да представя тук Денис, като ги изгледа видеото. Значи това, което трябва да правиш е само да фармиш за еликсир и да максваме армията. После няма нищо за правене, затова директно ръшваш. Това трябва да правиш, няма друго нещо за правене. Сега атаки ще направим 2 атаки, ще съберем малко еликсир, ще видим дали ще може да пуснем нещо в лабораторията. Обаче, нали, както казах, работата е, че трябва да съберем само еликсир. След това, го да събираш, ръшваш, го да събираш, ръшваш. Толкова елементарно е. Нали, това искахме без това, това беше целта. Не да станем Макс Таунхал 11, обаче да сме ръш и обаче да имаме максната армия. Така, ние ще сме към края, обаче ще може да бием първите. Нали, просто малко горе няма някой май. Сега тук имаме нищо. Да видим какво ще намерим. Той само с барч, какво ще направим? Не знам, ама той няма да се намери толкова еликсир сега. Ето, както виждаме. Но то в принцип има такова нещо. Предимно ръшерите не могат да намерят хубави играци за атакуване. Това нещо го има. Примерно, ако си ръш и е трудно да събираш ресурс, за да атакуваш. Нали, малко така. Да знам. Но сега ще видим. Уж пълни мини, пък 60 000. Такъв е смисъл. 40 000. Няма нищо. Хайде, какво ще намери. То моето село без ли намира по-хубави от тея. Или пък, ама не, трябва да максим армията за да ръшнем. Добре, той ще го атакуваме сега. Той е тук, ще го атакуваме. Той е без стени, както гледам. Кабок. И 7 ниво, както гледате в клана. Сега. Не така ще си атакуваме едно хубаво. Примерно такива търсиш. Да ти дадат еликсир. После вече другото не те интересува. Така. Кинга да пуснем и готово. Има още подаръците тук. Оставил ги е. Обаче след като подменяш, нали, аз исках да ги оставя, обаче видях, че ако искаш да подменяш базата, те пречат и затова ги махнах, нали, ако искаш сега да се прави нова база, трябва да го направим няколко кише или пак нещо такова, не знам. Каре. 130 000 дарк си взехме хубаво, 60 000 бонус, нещо за... Имаме сега 60 000 бонус за 400 000. Нямаме нищо. Значи като гледам, освен балона примерно, обаче за него много еликсир. Нека ни да пуснем пак тук. Добре. Бач. И сигурно докато намерим другия ще може да... Без значение.
кажа тили магове. Аз ще напиша манджа с картофи. Картофи. Сега много ми е интересно кой ще лезе след това и как види този реквест. Така. 195, 196, добре, 200 ще стане след малко. Спел да не използвам, не знам защо, но без това няма смисъл, защото то няма как да ги използваш, то просто излизат прекалено много слаби. Да видим. О, супер! Още на втори удар. Значи тук отдолу директно ще пусна кинете до Барб. Ще пусната и загоре да оставя малко. После ачерки така. Добре, мисля, че ще... Нека да пуснем още малко. Добре. Тук така. Така, между другото правих проблема с рекламите. Някаква програма, бяхте казали в коментарите, Avast ли, какво беше то. Оправи. Благодаря ви. Оправи ми работата, махна вирусите, махна всичко. Да вземем и Таунхола поне 2 звезди да направим. И хем купи, хем повече бонус, знаете. И сме готови, да. Колкото повече проценти, толкова повече бонус, знаете. И бонуса е хубаво нещо, все пак. Гледаме да съберем възможно най-много еликсир. Така. 77%. Мисля, че за 100% бонус трябваше да си над 70%, затова да махнем. Да, над 70% мисля, че беше за 100% бонус. Сега, трябва да изчакаме тук. Затова ще вземем какво да направим. Нека да видим как е работата в клана. Трето ниво сме, 14 човека. Без това, нали, искаме само ръшове, затова те и сала, нали, в село без стени даже беше клана към свършване. Обаче като започнах да вземам другите играчи, вече се напълни. 15 победи, 9 загуби. 2 поредни победи имаме. Добре сме, както гледам. Тук сега се бием срещу първо ниво клан. Мисля, че ще ги бием. Да, знам. Ето, целта е по принцип да сме най-отзад. Тук най-отзад сме по принцип, обаче да сме най-силните. Нещо такова, да сме най-отзад, обаче най-силните. Нали, нещо такова. Сега, ако взема да джемна 22 джема, струва ли си? Не е баш, обаче аз ще джемна пък. Правя един път видео, толкова с 20 джема няма да умреш, Денис. Така, направихме 2 атаки, сега третата поред. Сега ще видим, гледам да направим нещо хубаво. Един някакво удар да направим, искам, че да пусна поне арчерката поне. 200 000 ни трябва. 200 и няколко си. Даже 60 000 бонус имаме. Ако вземем сега 3 звезди, следващия бонус ще вземем. И така поне някакъв лут ще може да съберем. Сега. И кин нямаме този път, но той без това не е толкова голяма работа. Първо ниво не е чак толкова нещо важно. Но сега да видим дали ще ни излезе един добър. Важната ето и. Който ще има много еликсир. Поне колко казахме, 200 000 трябва да има. Или пък да има 100 000 и да му вземем 3 звезди, обаче с Барч 3 звезди на коя база ще вземем, си няма да представя. Опа, ще да кажа, обаче няма нищо. Трудна работа. Супер! Супер! Голям късмет в този епизод. Чай да взема тук. Той е мортар. След тези арчерките. Друг дефенс няма както гледам, затова пускаме тези арчерките и се оправят. Добре. Така. Той сме хем 3 звезди, хем много лут. 7000 събрахме, разбира се и голд. Голд не ни трябва много. Само да си пускаме Таунхол. Затова ни трябва. Като гледам дефенси, все пак дефенси не купуваме. Какво ще стане тут? Изобщо си няма представа. Дефенси купуваме ли? Май не. Сега ще видя, чакай малко. Май дефенси не купуваме. Ето пак 60 000.
Да, дефенс ли купуваме? Що не купуваме? Не знам. Добре, окей, ръшър сме без това. Ръш. Нали, и да ги купиш същата работа ще е май. Нали, де да знам, като са първо ниво, де да знам, пак същата работа. Сега нека да пуснем марчерките. Дай. Топ, супер. Ще пуснем повече арчерки да има тук. С последната, още една атака и ще свършим видеото. 652 000 вземаме бонуса от тук. 120 000, 772 000. Това разбира се стига за ачерката, която използваме много в атаките си. Така. Сега 3 работника имаме. Без това нищо не вдигаме, както гледам аз. Значи това, което казвам пак на Денис, гледай, фарми само елексир и така пускай лабораторията и след това ръж директно, според мен. Не, те я знам. Така 82, нека и тук ще джемнем сега. И малко Денис като дойде ще се шашна къде са джемовете, обаче какво да правим? Така. Добре, 120 ачерки имаме, 74 барбс. Добре. Сега да видим един хубав пак с пая. О, супер. Добре, той е малко самовътре. Обаче тук така ще взема аз мортара, ще да кажа, обаче няма стане, затова директно правим е така вълна. Че. Така. Така ачерките са повече, затова пускам повече ачерки, отколкото барбариани или барбериани или както им викате там. Добре, така пускаме повече ачерки, тук да отидат към колектора също. Тук има един колектор. Този колектор трябва да го вземем. Там има един колектор да пуснем. И този колектор тук трябва да го вземем. Добре, пак взехме чат-пат нещичко. Тук сторожер, който няма нищо, го взехме. Тук взехме колектора. Тук имаме колектор, който ще го вземем също както гледам. Мотар, шудра там сега, обаче не взехме. Супер. Според мен много яка атака става. Добре, 58%. Няма да вземем толкова много лут. Само една звезда, но няма значение. 88% от бонуса, 179 180 000 елексир. Какво повече да искаме? Така, нека сега да пусна армията му. Не тази армия, обаче каре няма значение. После да пусна. Готово. И да, това беше мен днес. Надявам се да харесате, да коментирате. Най-важно, брат, се абонирайте. Довиждане. Приятен ден!